някакво. Да, ще има нова среща в понеделник. Нормално е да искат и те да имат претенции. Винаги съм казвал, аз не ги дивам, каквото за едните трябва да бъдат кой за другото. Защото повлечени сме и ние, спорта е един. Не трябва да се делим на този принцип. Както искам да се завърши един стадион, така искам и другия стадион, така искам и зала да има за волейбол, за баскетбол, така че. Спорта трябва да ни обединява, а не да ни разединява. В понеделник ще имаме среща с двата клуба, представители на двата клуба. И там ще предприемем необходимите действия. Не искам да бъдат неспокойни, защото винаги съм казал, че са били коректни към мен. Така че ще направя всичко възможно. Аз, мое лице и общински съвет, да предприемем най-добрите, което е за двата клуба. Можем ли да очакваме да внесете предложение да бъдат отпуснати пари и за стадион Локомотив? Може и за стадион Локомотив, може и да изтеглим предложението, на което в момента, докато няма консенсус, да се разберем всички на кой, колко пари има, количествени основни сметки, да видим за един и за други стадион да бъдат завършени. Защото наистина нещо, което е почнато да се строи, трябва да се завърши колкото може по-бързо, иначе то се оскъпява. Със всеки месец се оскъпява. Не се ли опасявате, че на 9 февруари ще има вероятно гидки на Ботев и на Локомотив? Точно това казах. В понеделник ще имаме среща, на която трябва да се изгладят нещата и вече да предприемем от тук нататък действия, които да удовлетворят и нити, и другите. Пак казвам, като спортист, аз не ги дивам. И те са прави, и другите са прави. Всички. Йон Пловдив. Защото той май е забравен. Ми е забравен. Имаше и вариант да не се довърши 20 стадиона, стадион Пловдив се довърши. Но на този етап не виждам. Имаше и... 11 етапа имаше. Да, имаше, но... Какви са възможните действия, тъй като знаем, че са нужни пари за това? За Пловдив? За 20 стадиона. Това се търсят пари. Това е варианта. Търсим ги не само от бюджета, търсим ги от министерството. Вчера бехме в Министерството на финансите. Не сме спрели да търсим и от други източници пари. И даже писмото ми го представих и на тях от министър Весела Лечева. Това е, което имам да ви казвам. Относно стадион Шива, по-голям Шива пак. Среща, за която нещата се изгладят. Ние ще можем да присъстваме на тази среща медиите? След това. След това. Добре.